ЦСКА пък спечели с 1-0 гостуването си на Славия и запази преднината си от 6 точки на върха в подреждането пред втория Лудогорец. Голът за седмата поредна победа с суха мрежа за червените бе дело на Станислав Костов в 50-та минута. Преди това, през първата част, Славия имаше възможност да излезе напред в резултата, но ударът на Владислав Златинов разтресе напречната греда. Малко след това капитанът на ЦСКА Тодор Янчев пропусна от отлична позиция, а Емил Петров предотврати сигурен гол на Мораес. 5 минути след почивката Костов оползотвори точен пас на бразилеца, за да върне аванса на червените от 6 точки пред втория Лудогорец. Едно колебливо първо по време и едно добро второ по време. Мисля, че това, което търсихме, 3 точки ги постигнахме, от това съм най-доволен. Треньорът на ЦСКА Стойчо Младенов коментира и вчерашната победа на Лудогорец над Миньор с 7-0. Има ръководители, които трябва да реагират и да вземат мерки, защото това е скандално. Представете си в една Германия или в една Испания. Към страни, които ние се опитваме да се доближаваме като игра и като структура на управление и развитие. Представете си там да се случи подобно нещо. Какво ще се случи с този клуб и с тия ръководители?